Мили Георгиева и това е моята видеорубрика 7 въпроса за, в която каня хора, които познавам и уважавам, експерти в своята област. Днес съм на гости в офиса на НМ България, а това е Олег Григоров, дипломиран финансов консултант и създател и менеджер на голям екип от лични финансови консултанти. Разбира се, с него ще си говорим за парите. Здравей, Олег! Ще му задам 7 въпроса, които смятам, че са важни за всеки един от вас и надявам се да си вземете това, от което имате нужда. Олег, първият ми въпрос е, че естествено, че в наше време една от най-коментираните теми е тази за парите, но аз си мисля, че преди да говорим за тях е важно да говорим за стойността. Стойността, която даваме. Каква е разликата между двете и всъщност коя стойност води и до по-високо заплащане? Този въпрос е супер. Мога да кажа, че от гледна точка на личните финанси, ние трябва да разглеждаме всяко едно нещо в неговата математическа стойност и в неговата житейска и философска стойност. Така че, можеш ли да си представиш сега, че стойността на парите е едно нещо, което може да е математически и икономически да бъде обяснено с инфлацията. Тоест, те могат да бъдат по-скъпи или по-евтини. Могат да нямат почти никаква стойност, както имаме такива случаи в различни държави в момента по света, както и в България през 1996 година. Но отделно от това, въпросът на стойността в философския му смисъл представлява на практика усилията на всеки един човек, които усилия постигат неговите цели. И тези усилия са истинската стойност. А това срещу тези усилия той получава пари, това вече е съвсем друго нещо. Финансовият констант трябва да прави връзка между тези неща. Тоест между философската стойност и икономическата стойност на всеки момент. И май не само финансовия консултант, и за нас това е много полезно. Добре, аз в моята работа съм забелязала, предполагам, че и ти, че в нашата народна психология битуват убежденията, че парите са нещо лошо, че хората, които са богати, нещо не им е както трябва, има нещо гнило в тях, че ако правиш добро, не е редно да взимаш пари за това. Кажи ми, как не се отразяват тези убеждения и с кои е по-добре да ги заместим, за да получаваме достойно възнаграждение в края на кращата за стойността, която даваме? Този въпрос много лесно се решава, само с една единствена мисъл, и тя е, че парите не могат да бъдат цел. Ако ние разберем, че те са просто едно средство за постигане на нашите житейски цели, тогава ще разберем, че те не могат да бъдат нито лошо, нито добро нещо по своята същност и потенция. Но на практика ние можем да ги използваме за лоши неща и за добри неща. Тоест от нас зависи за какво ще ги използваме. Да, същото нещо е слънцето. То свети. И ние можем да се използваме от неговата благодат. В този смисъл той е инструмент, който е добър. Обаче, ако застанем в пустинята, чисто горе през там 3 дена, да изгорим, то ще бъде нещо лошо и същото нещо са и парите. Всъщност, като всичко останало около нас, парите са просто част от инструментариума, с който човек инструментариум върви по пътя на собствената си еволюция. Добре, супер. Ти хората в твоя екип сте лични финансови консултанти и доколкото така аз съм разбрала, вие помагате на хората да планират своите финанси, така че да постигнат своите житейски цели. От твоя опит има ли разлика във възприемането на парите и житейските цели между различните хора, в зависимост от техния статус, начин на мислене, може би произход, възраст, пол? Има ли разлика? Разликата обаче не е съвсем в тази посока, в която ми задаваш. Да, наистина, предполагам, че и всъщност аз съм го и виждал, че различните професии хора с различно образование, в различна възраст имат различни житейски цели. Но според мен по-основното разделение, което до някъде тъжно и аз го наблюдаваме, че голяма част от хората днес живеят живота си забързани в динамиката му ден за ден, фактически без житейски цели. Тоест не са си задали въпроса какво искам от живота. Какво искам от живота? Такъв прост въпрос. Факта е, че всъщност всеки има някакви имагинерни фикции в главата си за това какво иска. Някаква страхотна хубава кола, или невероятно жилище, или пък красива жена, съответно мъж. Да. Но тези житейски цели всъщност представляват едно нещо, което е, да кажем, по някакъв начин справедлив, адекватен отговор на това какво представлява човек. Да. Очевидно е, че ако
не си положил никакви усилия да се образоваш, да кажем, да увеличиш способността си да даваш на другите хора, ще бъде малко недостойно или най-малко ще бъде несправедливо да искаш къща с 8 спални и 2 басейна, които някой ще трябва да е произвел за теб специално. И от тази гледна точка по-скоро бих казал, че различните хора имат различни житейски цели, да, но до някъде това нещо от динамиката на днешното общество е твърде унифицирано, твърде еднакви житейски цели почваме да имаме и за съжаление повечето от тях са в материалния свят. Нещо, което мога да кажа абсолютно сигурно, като един практик финансов консултант е, че не можеш да намериш щастието само в материалния свят. Съгласна съм. Добре, за тези хора, които имат житейски цели, не само материални, дай Боже, по какъв начин могат да получат парите? Как могат да се подсигурят постоянен приток на такива? Нали, всички знаем, че трябва да работим, искаме да работим. Има ли други канали, по които може да получим пари? Сега ние можем да разделим общо доходите на хората от дейност, която е свързана с, да кажем, предприемачеството. Тогава, когато един човек поема някакъв риск пред многото неизвестни от дадено начинание и други хора, които получават доходи, като тия предишните предприемачи поели риска и им плащат регулярно възнаграждения срещу някакви определени услуги. Сега тук от тази гледна точка има един нещо като анекдот от миналото, който си спомня. Един справедлив началник, като се срещнал със своя справедлив работник или служител в преговори за бъдещата заплата, му казал следното. Сега аз искам ти да работиш по 12 часа и нищо да не ти плаща. Ти искаш нищо да не работиш, аз да ти плащам по 10 000 на месец. Въпросът е да се срещам някъде по средата. И в тази връзка ще кажа, че оцелването на идеалната среда, т.е. справедливото решение по отношение на този доход е невъзможно. Винаги ще е от някой. Винаги работника ще работи по-малко от повече, отколкото му се плаща или пък обратното. Няма да бъде оцелено точно. В тази връзка ние трябва да кажем, че когато всеки един човек мисли за себе си като реализация по отношение на доходите, независимо дали като предприемач или като служител, основната му задача да бъде, основният въпрос трябва да бъде как се развивам аз. Защото ако не се развивам с достатъчна скорост, т.е. с скоростта на света около нас, на практика изоставам. И тогава няма да е никак чудно, че голяма част от хората се страхуват за доходите си в бъдещето, защото подсъзнанието им подсказва, че те не еволюират достатъчно, не се развиват достатъчно, научават нови неща и инстинктивно не се страхуват от бъдещето, тъй като подсъзнанието им знае, че тяхната скорост е по-бавна от движението на страната. Ето една храна за размисъл, нещо сериозно. И така, че ако един човек, да кажем, работи в сферата на комуникациите и прочита една нова книга, която е повишила тия на умения, макар това да не е свързано реално с работния процес, той има право да разчита на по-високи доходи. Тоест, всяко едно нещо, което научаваме или което подобрява нашата същност всеки ден, е източник на доходи, защото доходите не са нищо друго, освен справедливия еквивалент на това, което даваш. Добре, страхотно. Предполагам, че ти работиш така с много хора, които имат доста средства. Кои са богатите хора? Тези, които имат много пари някъде или не само? Тук това е вече прекалено философско нещо. Защото повечето хора се стремят към това, ама някакси, нали, може би да кажем на хората, че зависи от финансова култура, от това как ги управляват тия пари. Значи, ако можем да си припомним текста на една много стара песен, тя се нарича Богатство. В случая лирическия герой богатството му е един прозорец и безброй звезди. Нали, така че, нали, богатият човек, според мен, той притежава възможността някакси да приема, да обладава всички видове енергии и емоции, които предоставя този свят. Не само на финансовата енергия. Сега, ако, примерно, да кажем, една от енергиите, която съществува на света е любовта, нали,
Въпросът Май е дали най-голямата била тя. въпросът е дали можем с каквото и да е богатство да си купим истински такива чувства. Нали? Така че, нали, аз приемам богатството като възможността на всеки един човек максимално да взаимодейства със света в позитивен план. Нали? Така го разбирам. И тук вече ще си кажем, че може би материалният комфорт или материалното, да кажем, добро положение на даден човек му дава възможност да потърси комфорт и в другата страна, т.е. в душевното си развитие, т.е. да потърси едно спокойствие там, което да му даде възможност да се, да кажем, в даден момент да се отдали от цялата бързина тук, да се насили, да се насочи към ония свят, който, да кажем, е притежател по някакъв начин на любовта или на тези емоции, които ни радват, за да може да бъде истински богат и щастлив. А иначе, ако това прозвуча прекалено, да кажем, отнесено, иначе можем да кажем, че нашето материално богатство е една част от нашето развитие, така както аз смятам, че материалният свят е една неизменна част от всички светове, които съществуват в космоса. Материален, астрален, духовен, душевен, божествен, любовен и така нататък. Добре. Тези хора, които говорим за пари, които имат много пари, те плащат някаква цена. Тя свързана ли е с тия светове? Възможно ли е те по-малко да пребивават в тях, защото са много фокусирани върху пари? И всъщност, не знам, струва ли си? Може би за тях си струва. Цената е да имаш много пари, е свързана най-вече с зависимостта от тях. Да. Ако излеземе и погледнем Чичо Скруч в там небезизвестното филмче, ще видим, че той живее с една жълтица на година, а има примерно 10 000 лева. Коя е цената, която той плаща, нали, за това имане? Но всъщност, то какво имане? Нали, че каква да е цената? Да. Във всеки случай, ние всички в момента, борейки се да постигнем определени неща, трябва да разбираме, че крайната точка на нашия живот не е това да натрупаме много големи материални или някакви постижения. Нали? Може би крайната точка е, поне за мен е така, това какви сме станали ние сега. И затова на мен лично ми се струва, че когато прекалено много преследваш парите и материалното, най-често пъти цената, която плаща човек, е, че самия той губи себе си. Губи качествата си, губи добротата си, губи емпатията към хората, губи много неща, които са свързани с уния преживяване за богатство, за които говорим. Да. Добре, ако се върнем обратно в това, че имаме ежедневни разходи, трябва да плащаме сметки, всеки иска да поддържа някакъв стандарт, без да избива в крайности. Какъв е твой съвет към всички, които работят за себе си или за някой друг, няма значение, и искат достойно възнаграждение за това, което предлагат, за стойността, която дават? Какво да направят, какво да не правят, по какъв начин да мислят, как да общуват? Това, което, нали, много често пъти съм забелязвал, е, че хората, които консултирам, голяма част от тях нали, се оплакват от доход, който има недостатъчно. И тогава забелязах една много интересна, така да кажем, връзка между това, че когато един човек има сериозно отношение към себе си, към личните си финанси, подредени в тях, дисциплиниране, той по този начин показва и на работодателя. С това си отношение към себе си, собствената си структура финансова, той със себе си, с това си отношение показва на работодателя или клиента. Или на клиента, или на когото и да показва на всички останали хора, от които зависят доходите, но да имат сериозно отношение към него и ги призовава към справедливо заплащане. Нали? Тоест, тук има едно такова много интересно нещо, че ако ти сам не уважаваш себе си, как да очакваш другите да те уважават? И за всички... И за всички хора, които живеят ден за ден, които неглижират структурата на фундамента на личните им финанси, което изразява ценностната им оценка за света, те не могат да очакват справедливо възнаграждение, тъй като
всъщност това послание, което отправят към работодателя, към околните, към близките, към клиента, към космоса, ако искаме, много не ме интересува. Като не те интересува, защо се оплакваш? Нали? Това е според мен тази връзка тук, която е много съществена. Много ти благодаря. Мисля, че беше изключително ценно. Не знам дали очаквахте точно такъв разговор с един личен финансов консултант, но аз пък смятам, че се получи много полезно и се надявам да си вземете вашето. И до нови срещи!